Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Dark 961 и сега ще ви покажа как да си направите скринсейвър с вашето име. Значи, сега ще покажа как се прави на Windows XP. Вижте, това е демо. Ще цъкате десен бутон и да Properties или още така настройки. След това на скринсейвър и трябва да дойдете на 3D текст. Цъкате, нали, Settings, триете го и то тук Custom текст. И ви излиза полето и пишете името. Да, Dark Donald 961. Опа. 961. Е така. И тук може да си, нали, смените фона. Е такъв ще става. И цъкате там, не видях какво пише точно. И цъкате превю и ето. Си го направите по смисъл голямо. Вижте, това не е максимално. Да, това е. И тук колко бързо аз съм направил така. И да видим. Да. Да видя само клипа, колко дълго става, че нямам много време да коментирам. И да, това беше от мен. Дано съм ви помогнал. Цъкте Play. Окей. И